И така, здравейте, приятели! Както виждате, започнахме, мисля, че почти приключи вече печата на дизайна и ще направим бързия трансфер. Здравейте на всички! Разбира се, искам да ме подкрепяте, разбира се. Ето, в момента машината е приключила с дизайна и трябва да направим, разбира се, различните операции. Ето виждаме Sharp Color. Този вид графики е създаден по принцип за зелена тениска. И нека да ви информирам нещо, което трябва хубаво да знаете. Когато поставяте графиката си, имайте на предвид, че трябва да следите за, как да го нарека, за бели линии. Белите линии се показват, когато превръщате картината от бял бакграунд към JPEG и остават невидими пиксели, които фактически развалят графиката. Винаги използвайте на черна тениска черен бакграунд и тогава го направете Transparency, за да може ефекта ви да се получи по-добър. Ако невидимите пиксели са черни, е по-добре, отколкото примерно да са бели. Да. Сложихме двете графики наведнъж да се изпекат, тъй като после ще ги разделим и ще ги поставим, разбира се, на две различни тениски, разбира се, които да придобият свой пръв вид като дизайн, нали? За да видим как това може да се получи като цяло. Съвсем спокойно тениските могат да получат AVN лого, защото са изцяло създадени от мен. Така че ще има и буклуци, разбира се, докато не усъвършенстваме технологията. Изчакваме, разбира се, да се свърши трансфера, всъщност изпичането на фолиото. После разделяме графиката на две и я прилагаме на две отделни тениски. Аз избрах точно женски модел, тъй като за момента с това разполагам. Имам около 80 броя от тест, така че може да пишете долу в съобщение и да си поръчате нещо красиво, нещо за лятото, нещо с което да изглеждате добре. Изглежда идеално, между другото, с дънки. Готови сме.
Както виждате, графиката е добре изпечена. Ще се получи наистина невероятно. Разбира се, пръста е автоматизирана, така че тя сама ще се вдигне. Стана много красива тениска. Не искам да ви я показвам сега. По принцип се пресова още 5 секунди, за да може самата тениска да влезе във влакната. Готово е. Тази тениска е готова. Погледнете резултата. Невероятно. Ако искате, може да махнете слънцето, разбира се, и да си остане само с луна. Не знам защо е сложил слънце и луна, но тениската е готова за продажба. Ето. Готова е. Нека да видим следващата. Тъй като моделите са за жени, нека да направим следващия преход. Графиката стана много красива наистина. Good pressure. Да, буден съм. Аз не съм като тебе да спа до 30 години. Разкарай се, онлайн съм, бе. Простак. Разкарай се, скри се някъде. Ще говориш глупости само. Ето, вижте как се е получил. Дизайнът е невероятен наистина. Така че, вижте за каква детайлност говорим, наистина. На базата на зеления цвят, светло-зеления е просто гениален. А може да е и светло-жълто, разбира се.